Леон Баб и днес ще правим топ класация, която ще бъде топ 2 like GTA 5 игри, което значи най-големи подобия на GTA 5 игри. Да знаете, че това, което ви показах, че се смъква, не е GTA 5, нито пък всъщност ще правя нещо друго. Значи, сега ще ви покажа една нова игра и после ще ви покажа как да се смъкнете. Но първата е Los Angeles Crimes Android на второ място. Малко геймплей ще ви покажа като цялото. Вие сте виждали геймплей? Ама за всеки случай. О, това е бък. Доста малък. Ама доста малък. Не се шугам. Това днеска се кача 2 клипа. Надявам се Огнян да ги гледа и да коментира. Огнян, ако ги гледаш, ти казвам коментирай нещо. Като цяло това беше първо място. Така де второ място. Сега минаваме към първо и ще бъдете много изненадани за това. За това си дръжте за някой стълб. Не се шегувам с вас. Това е класика. Това не е нормална игра. Значи смъкнах се скоро и ще ви покажа как се смъква. Значи тази игра не е нормална, хора. Тази игра е прекалено копи на GTA 5. Просто аз съм шокиран. Много хора не знаеха в YouTube как да се смъкнат и писаха на някакъв Air Pro, не знам какъв беше, някакъв руснак, как да се изтеглим, но аз търсих в Aptuit, защото казваха, че от Aptuit може да се изтеглиш GTA 2 и попаднах на нея. Сега ще ви покажа за какво става въпрос като цяло. Няма да има бонус. В някоя друга класация. Значи, вижте. Значи, аз съм Майкъл. Имам къща, но това не е всичко. Имам телефон. Нямам оръжия. И имам меню, както в истинската игра. Ето. Като цяло. Да, това е един от гличовете. Но иначе може да сменяте героя. Не опитвайте се да не го докосвате, но можете и на Франклин да сменяте. Като цяло на мен ме е любимия Франклин. Това е неговата къща даже. Обаче най-вече ти си Майкъл, затова сменяме на Майкъл. Даже не сте виждали геймплей на тази игра. И ако ги натиснете по-силно ви излиза какви са самите те. Чакайте да спрем Франклин на едно място. Като цяло, да, това беше класацията за днес, хора. И хайде, чао! Ще се видим в следващия клип, който ще е днеска. И това